Книга за любовта е събрала сантиментални, романтични и лирични трогателни истории от творчеството на трима велики руски писатели – Нобелиста Иван Бунин, Антон Чехов и Александър Куприн. Разкази за любов, човещина, състрадание и съпричастност. Ще прочетете разказите и новелите. Романът на адвоката, Палавницата, Святата любов, Едно пътуване и Муза. Иван Алексиевич Бунин е първият руски автор, получил Нобелова награда за литература. Антон Павлович Чехов е руски писател и драматург по професия лекар. За 26 години творческа дейност създава около 900 произведения. По негови думи медицината е законната му съпруга, а литературата – негова любовница. Александър Куприн пробва много и различни професии – офицер, цирков артист, църковен певец, лекар, ловец и рибар. Бързо печели популярност, след като Толстой го провъзгласява за достоен приемник на Чехов. Книга за любовта е събрала разкази и новели, които ще ви разкажат истински истории за необикновени хора, чиято душа е изпълнена с мъка и любов.